Здравейте, днес ще ви покажа един трик, много елементарен и лесен. Първо ще ви го покажа, а после ще ви го разкрия. И започваме. Ето един ластик, нищо нямам, само един обикновен ластик. Слагам го на пръстите и започвам. Ластика е тук, помнете от тая страна. Правим магията, абракадабрака, щаклим ли с пръсти, ще видите какво ще стане. Видяхте ли? Той се премести тук. Сега ще ви го разкрия. Нищо не съм направил, слагам просто ластика. Но когато ви показвам, че нищо няма и го разтягам, си мушвам пръстите вътре. И оставам ластика отгоре, за да може като дигна и той се премества. Това беше трика, много е лесен. Довиждане и ще видим някой друг път.